Ако си мислиш, че протеиновите десерти са гадни, значи трябва да пробваш това. Най-сочната протеинова торта. Моля. Ще ни трябва една тарелка ягоди. Слагаме в една купа, чукваме 2 яйца, бяло брашно, 1 банан, бак пулвер, малко лимон. Забравих да го намачкам. Значи, както си взех този миксер на Ариете, направо се родих. И подсладител трябваше да сложим. Така. Може да го вземете с промокод ALEX10 от ariete.bg. Линка е в профила. Слагаме в една малка тавичка. А с останалите ягоди ще направим един хубав ягодов крем. Нарязваме ги на купчета. След това ще ни трябва маслена извара. Опа, малко подсладител. И повече да е. Слагаме ягодите вътре. Супер лесно и просто. Аз забравих ванилията в блата, затова тук ще сложим. Малко кисело мляко, аз използвам протеиново. Подсладител няма калории, така че бухайте на корем. След като блата ни е готов, го отделяме. Греда. А вие просто можете да използвате незалепваща тавичка. Трябва да отрежеме на 2. Недопечена е, да. Така. И във формата. Днеска трябва да стане, ама да видим. Ето ги бе. Оправихме ли? Сега взимаме една голяма чиния. За да стане мега сочна. Прясно мляко. И 2 дози ванилов протеин. Заливаш сухия блат, докато поеме и стане сочен. Слагаш крем. Една торта трябва да има много крем. Следващия блат пак заливаш по-малко, докато поеме възможно най-много. Горе пак крем. Дори да остане крем, не остава, не бойте се. Цялата рецепта е на brutalnovкусно.bg, а в трите ми книги са най-бруталните рецепти. Цъкай линк в профила и ги взимай.